Здравейте, вие сте с Healthy Morning по единствената здравна телевизия Code Health TV. Здравейте и от мен. Останете с нас и днес, за да научите какви са правилните подходи за по-здравословен начин на живот, кои грешки да избягвате. С тази цел всеки ден ви срещаме с водещи лекари. Първият ни гост днес е доктор Мария Алексиева, ендокринолог в диагностично-консултативен център в GBDM City Clinic Младост. Специализирала е в Италия и Унгария и е стипендиант на Българския лекарски съюз по програма за подпомагане на докторанти и специализанти. Здравейте, доктор Алексиева. Здравейте. Здравейте. Добре дошли в студиото на Healthy Morning. Как сте? Благодаря, добре. Как да разпознаем диабета и има ли той ранни симптоми? Диабета има симптоми, на които често пациентите не обръщат внимание. Ранни, да, повечето са ранни. Основно е изразената жажда, честото уриниране, включително през нощта. Пациентите стават една необяснима редукция на тегло. Лесната умора, изразената отпаднало, също са част от ранните симптоми. Какви са осложненията в последствие, ако диабетът не бъде хванат в ранна фаза, ако не отидем да се прегледаме на време? Осложненията, за съжаление, на захарния диабет са върху много важни органи в човешкото тяло. Това са диабетната ретинопатия, която, ако прогресира, може да доведе до слепота. Това са хроничната бъбречна болест, която може да доведе до хемодиализа. Диабетната невропатия, която нарушава сетивността, най-вече по долните крайници, и пациентите, ако я неглижират, имат наранявания, които могат да се инфектират и да доведат дори до ампутации на крайници. Много е важно да кажем, тъй като споменахте захарния диабет, какви са разликите между един и другия диабет, едно и две? И правят ли често пациентите разлики, има ли различни симптоми за различните видове диабет? Двата типа захарен диабет са коренно различни, както по отношение на етиология, т.е. причините, които ги провокират, така и по отношение на лечението. Тип 1 захарният диабет е характерен за по-младите хора и при него, като едно автоимунно заболяване, прогресията е такава, че увреждането на бета-клетките е неминуемо и когато се изяви, задължително налага инсулинно лечение, то в многократни апликации или обождания на ден. Тип 2 захарен диабет е по-завуалирания. При него често пациентите имат дълго време ранните симптоми, за които говорихме, и ги неглижират. И лечението е дълго време с таблетки, при някои дори само с диета и физическа активност. И в течение на времето различна давност, 15-25 години, може да се стигне до лечение с инсулин или друг вид инжекционна техника. От вашата практика, кой от двата вида е по-разпространен? Безспорно тип 2 захарния диабет, и то като световна частота. Обичайно около 90% от пациентите са тип 2 захарен диабет, около 10% е тип 1, което до някъде е радващото, защото инсулинолечението първо е сложно, трудоемко за самия пациент, докато се обучи, и все пак е много по-различно от това човек да приема таблетки. На какво се дължи по-голямия процент на втория вид диабет? Това, че тип 2 захарен диабет възниква, когато има дисбаланс между начина ни на живот и един генетичен терен. Тоест, когато имаме фамилност за захарен диабет, имаме около 50% риск да се разболеем. Този процент скача, когато живеем неправилно, когато сме с наднормено тегло или с затлъстяване, когато сме обездвижени, когато се прехранваме с висококалорийни храни. Така че съвременната диета, на която сме всички, обездвижването, стреса, недоспиването са едни от факторите, които водят до тип 2 захарен диабет. Винаги ли гладът за сладко, за сладки храни, означава, че има диабетно или преддиабетно състояние? При тип 2 захарен диабет да, защото при тях има още преддиабетно състояние, когато имаме една инсулинова резистентност, а тя е свързана с един, както казват пациентите, вълчи апетит, и то предимно за сладки храни. И тогава очумява, и те съответно търсят основно този вид храна и се хранят с нея.
Добре, но аз съм чувала и пациенти, със сигурност има много хора, които са, например, около 50-60 годишна възраст, които имат глад за сладко, които имат наднормено тегло и въпреки това всички показатели са им в норма. И няма някакви показатели, които да покажат, че те имат диабет или са в рискова група, в рисково състояние. Тогава е много важно да се види дали конкретният човек, първо какво е лечението му за диабет. Ако той е на лечение с инсулин, може да прави чести хипогликемии, т.е. да пада кръвната му захар до нива, които той копира, търсейки сладки храни и оттам да се стреми към тях. Кои са най-рисковите групи, според вас, за развитие на заболяването? За тип 1 захарен диабет младите хора, като няма... там няма профилактика на този етап, т.е. там няма как да се предпазим. Тъй като тип 1 захарен диабет възниква след най-често вирусни инфекции, от редица вируси, стрес, емоционален. Тип 2 захарен диабет, там профилактиката има място и е изключително важна. Както казах, заради начина на живот, където можем да се намесим и това е дори 50% от лечението и успеваемостта. В нашата болница, в ДКЦ-то, в което работя, има център за превенция на заболяванията, където успешно залагаме на ранната профилактика, на търсенето на рисковите групи и се стремим да се намесим изключително рано, за да бъдем ефективни. Може ли диабета да се излекува напълно? За съжаление не, но диабета може да се държи под контрол напълно и това е целта ни. То е хронично заболяване и като такова не можем да спрем неговото развитие, можем да го отложим във времето. Как може да се предпази човек от развитие на диабета? От вашата практика съвет? Тип 1 захарен диабет с един нормален начин на живот, здравословно хранене, спорт, избягване на настинки, вируси, доколкото можем да се предпазим. При тип 2 захарен диабет, контрол на теглото ни, контрол на съня ни, безспорно контрол на това, което ядем и изборите, които правим. И нещо много важно, колко е важен гликемичният контрол, когато следим това дали имаме или сме в преддиабетно състояние? То е основния, защото гликемичният контрол или нивата ни на кръвната захар са маркера, по който ние определяме дали сме здрави, дали сме с преддиабет, дали сме вече с диабет и докъде трябва да се намесим и как, с какъв вид лечение. Има ли много хора, които не знаят, че имат диабет? Защото според данни на Световната здравна организация, за 2019 година диабетът е под номер 9 на причините за смъртност от неинфекциозни заболявания. Защо толкова голяма цифра? И то в глобален мащаб. Сега сме в условия на пандемия, но захарният диабет е една епидемия и пандемия, която има скрита заболеваемост и това е страшното. Около 40% от хората, които имат преддиабет или диабет, не знаят за това. А това е изключително висок процент. Защо? Защото неглижират ранните симптоми, защото си мислят сега съм уморен, качих няколко килограма, ама не е толкова важно, че сега ще изям тази торта, тази баничка или този чипс. Сега не съм спал достатъчно, а изнервен съм. Ами тук нещо не ми е добре, но това ще отмине. Просто неглижират усещанията и симптомите си. За съжаление, диабет е една тиха болест, която действа много подмолно. Тихият убиец, така я наричат. Да, така я наричат. Само наднорменото тегло ли е един от основните показатели за откриването? Наднорменото тегло е рисков фактор, заедно с фамилността. Показатели по-скоро са килограмите и нивото на кръвната захар. Нормалното е на гладно до 6, вече стойности над 6 до 7 са сигнал за повишено внимание и са преддиабетни стойности, а над 7 кръвната захар, измерена поне двукратно, е достатъчна да кажем, че човека има захарен диабет и да го насочим за допълнителни изследвания. А какви хранителни режими препоръчвате за различните форми на диабет?
Захарния диабет, начина на хранене, който имат пациентите, последните години установихме, че трябва да се хранят както всички здрави хора. Преди време се залиташе по диети с високо съдържание на въглехидрати, след това се отрекоха с повече мазнини, след това белтъци и така нататък. Последните препоръки са, че всеки човек трябва да се храни здравословно, пълноценно, с различна комбинация от основните хранителни белтъци, мазнини и въглехидрати. Т.е. диабетиците трябва да се хранят както здравите хора. С тази оговорка, че тип 1 захарен диабет, когато са на инсулин, имат нужда от повече въглехидрати, за да не изпадат в тези състояния на хипогликемия, за които споменах. Като там въглехидратите трябва да са с определен гликемичен индекс. При хора, които са заразени с COVID и имат диабет, по-тежко ли протича заболяването? Защото имаше много такива данни, че голяма част от смъртността на хора, заразени с коронавирус, е причинен и от това, че са в диабетно състояние. Сега много важно е да отбележим, че хората, които имат захарен диабет, не трябва да изпадат в паника, че ще се разболеят със сигурност от COVID или ще го изкарат по-тежко. Много важно е контрола на диабета. Както казах, като хронично заболяване, той трябва да бъде добре компенсиран и когато кръвната захар е близко до нормалните показатели, тогава дори пациентът да се разболее от COVID, това не означава, че ще развие тежка клинична картина. А възможно ли е част от лечението за коронавирус да противоречи и да пречи на това за диабетиците? За съжаление, да. Защото в консенсусите за лечение на COVID се използват кортикостероиди. А те са препарат, който влияе точно обратно на инсулина, т.е. те повишават кръвната захар. И при пациентите с диабет, когато тя е добре контролирана, я увеличават и тогава трябва те да бъдат консултирани с ендокринолог, който да им коригира лечението. При тези, които имат лош контрол, захарта става доста висока и нерядко преминаваме от таблетки на инсулин за периода на инфекцията. В този случай възможно ли е да открием, че имаме диабет, без дори да сме подозирали, ако имаме инфекция с COVID-19? И то поради тези причини, които изброихте току-що. Инфекцията с COVID като възпалително заболяване повишава редица възпалителни маркери. Кръвната захар реагира също с увеличение. Това дали човекът има диабет или не, следва да се преоцени след спиране на кортикостероидното лечение и овладяване напълно на инфекцията. Има публикации, които са малко на брой още, защото COVID е една болест, която те първо изучаваме. Публикации, че в някакъв момент при някои пациенти, млади хора, COVID ускорява възникването и дебюта на тип 1 захарен диабет. При други, които са имали горногранична кръвна захар или преддиабет, тласкат развитието и тип 2 захарен диабет също се изявява. Но всичко трябва да бъде преоценено след овладяването на инфекцията от COVID. Често срещано състояние ли е диабетът при българите от вашите наблюдения? Според статистиката за нашата страна, около 500 000 души боледуват от захарен диабет, което е доста висока частота, за съжаление. Половин милион. А има ли достатъчно хора, които следят състоянието си? И въобще има ли статистика за тези, които може би не знаят, че имат диабет или са в преддиабетно състояние? България не сме страната с най-богатите статистики, каквито са щатите или скандинавските страни, за съжаление. Такава статистика няма. Има достатъчно лекари, специалисти, ендокринолози, както и общо практикуващите лекари са добре обучени да оценяват пациентите и когато трябва да ги насочват към нас или да започват първа линия на лечение на диабета. Ние споменахме, но все пак стресът, начинът на живот или конкретно храненето влияят повече за развитието на диабет при хората. И двете. За съжаление, те вървят ръка за ръка, защото стресът покачва нивата на хормони, които влияят обратно на инсулина. Храната пък ни дава повече, съвременната храна е с много захари, повече сладости и оттам отново повлияват нивата на инсулина. Т.е. и всичките тези са рискови фактори.
А кои са храните, които не трябва да се забравят в състояние на диабет? При тип 1 захарен диабет, безспорно въглехидратите, защото ако няма достатъчен прием на въглехидрати, който да покрие дневните инсулинови дози на конкретния човек, той може да има едни вариации на кръвната захар нагоре-надолу, които са нежелателни. Споменахме в началото при представянето ви, че сте специализирали в Италия и Унгария. Какви са впечатленията ви от тамошните практики, съпоставяйки ги с българската? И защо избрахте да се върнете в България? Връщането ми в България беше едно комплексно решение. Редица фактори, които повлияха. Италианската здравна система е доста сходна с нашата. Хубавото е, че лекарите в момента имаме достатъчно информация, можем да пътуваме по конгреси, да се обучаваме и да бъдем на едно конкурентно ниво спрямо колегите си от другите държави. Така че ако човек има в България достатъчно добри условия на работа, каквито аз намерих и се върнах, може да се върне и да работи пълноценно, да се чувства удовлетворен. Доктор Алексиева, ще се възползвам от това, че сте в студиото ни, за да сме максимално полезни за нашите зрители. Нека поговорим в последните минути за хормоналните проблеми на българите като цяло. Кои са най-често срещаните от вашите наблюдения, от вашата практика до сега? Най-често срещаните при млади хора, това са и по-често при жени, автоимунният тиреоидит на Хашимото. За съжаление, с висока честота. Хубавото е, че това не е страшна болест, както много пациентки идват и споделят и се притесняват. Това е отново едно хронично автоимунно заболяване, което с добър контрол и с редовна терапия се държи в подходящите граници. Другите по-чести ендокринни болести са наднормното тегло и затлъстяването, които могат да доведат до диабет, както казахме, преддиабет при жените и при младите момичета, нарушения в менструалния цикъл, поликистозните яичници, оттам във времето репродуктивни проблеми. Всичко това, което изброявате, е валидно предимно за нежния пол, така ли? За съжаление, да. Ендокринологията е много финна, елегантна специалност и по-често засяга жените, но пък не е... Нашите заболявания не са бързо прогресиращи и когато се държат добре под контрол и пациентите се виждат често с ендокринолога си, имат нормално качество на живот, дълги години, пълноценни са. И аз като жена ви питам, защо има такъв бум на заболявания с щитовидната жлеза? Много жени, както и вие казахте, се притесняват от това, че включително след това могат да имат репродуктивни проблеми или, например, докато хормона на някакво ниво не могат да забременеят. Всичко това, вярно ли е, имат ли основания за такова притеснение? Имат основания, защото ендокринната система е една система, в която жлезите действат съгласувано и имат обратни регулации, т.е. повлияването на някои от тях влияят на други и има взаимни връзки. Така че контрола е изключително важен. Държа да акцентирам на това, че трябва да има чести срещи с ендокринолог и екипна работа заедно с пациента. Ние сме тандем. За да имаме успеваемост, трябва да работим заедно. Понеже отиваме към финала на нашия разговор, с няколко изречения да дадете съвети на хората как да се предпазят от диабет. Най-важното е да бъдем критични, да следим състоянието си и при най-малките сигнали да потърсим адекватна помощ и съвет. Да наблюдаваме теглото си, да наблюдаваме начина по който живеем, как се храним, колко спим, да се стремим да бъдем максимално спокойни и да не реагираме на всичките дразнения и стресове, които ежедневно ни се случват. Ако това е възможно. Ако това е възможно. Много благодарим за гостуването в Healthy Morning. Доктор Мария Алексиева беше наш гост. Със сигурност и надяваме се не за последен път. Благодаря. Благодаря ви. Ние продължаваме след малко.
Healthy Morning продължава по единствената здравна телевизия Code Health TV. Останете с нас и в следващите минути, заслужава си, защото ще ви срещнем с много интересен човек. Той се казва Павел Цветков, бизнесмен, собственик на българската марка очила Квят. Защо той заедно с съпругата си Едита решават да започнат бизнес с очила? Какво харесва българина и защо точно това е името на марката? Ще разберем. Господин Цветков, здравейте и добре дошли. Здравейте, добре заварили. Здравейте. Първият въпрос естествено е какво означава Квят? Това е наистина доста дълга история. През 1991 година моя баща, който е учител, майка ми е лекар, нямат нищо общо с бизнес. Може би дядо ми е имал магазин някога и баща ми решава да създаде фирма. Аз съм все още студент и решава фирмата да се казва Квят, което на полски означава цвят, цвете. А нашата фамилия е Цветков, което на полски преведено е Квятковски. И оттам някаква асоциация, цвете и квят, нали, полски, защото майка ми е полякиня. И оттам се получава такава една история, регистрира се фирмата и аз още докато съм студент започваме да се занимаваме с очила. Първоначално продаваме очила в България, като по-скоро като посредници препродаваме, купуваме най-различни западни марки, продаваме ги в България, след което аз се оженвам с полякиня също, както баща ми, и решаваме да създадем българска марка очила, която да се казва Квят, може би точно заради това, защото вече бяхме известни в оптическите среди с това име, марката Квят. Така че от там започна и в момента така произвеждаме доста богат асортимент от очила. Стараем се да продаваме извън България. Така че такава е историята на самата марка. Започвате с 45 чифта. В момента над асортимент огромен имате от над 1000 различни модела очила, нали така? Да, да. Ми, както всичко винаги, началото е много трудно. Някъде около 2 години ни зае да съберем информация как да се направят очилата, какви материали да използваме, в какъв ценови сегмент да открием нашите очила. Така че в началото беше доста трудно и всяка година, може би, натрупвахме някакъв опит, успявахме да бъдем все по-добри и по-добри, но това се дължи основно на постоянството и опита, който се придобива. Самият вие проектирате част от очилата по време на стартирането на вашия бизнес. Да. Сега това все още ли е така? Практически в началото ползвахме консултанти или наши приятели, които бяха основно от Италия, защото италианците са така водещи в оптическия бранш и в доста модни индустрии също. След това имахме консултанти от съседна Гърция, да речем. Имахме колега бразилец, който също е дизайнер. Но с течение на времето се научихме сами да правим нещата и в момента част от моделите аз ги проектирам, част от моделите нашия екип и така стоят нещата в момента, да. Как се отразява близо година пандемичната обстановка на бизнеса ви? Като цяло очите са много важно нещо за всеки от нас и който има нужда от очила, независимо дали е криза, пандемия или каквото и да е, все пак за да може да види, трябва да използва тези очила, защото освен моден аксесуар, очилата са и здраве. Или дори бих казал първо са здраве, след това са моден аксесуар. Определено българският клиент избира малко по-ниския ценови сегмент очила. Предпочита да е нещо по-евтино, но в никакъв случай за сметка на качеството. Все повече българите избираме по-качествени неща. Икономически имаше ли тежък удар върху вашата фирма по време на първата изолация, да, когато като че ли ситуацията беше по-тежка? И сега, да, по време на този втори мек
локдаун. Да, ами при първата пролета беше много ненадейно. Никой не беше подготвен. Просто ни изненада. В един момент трябваше да затворим, да освободим хора. Не знаехме какво става, какво се случва, как ще бъдат следващите месеци. Може би, ако някой беше предвидил, че това щеше да бъде само 2 месеца или 3, всеки щеше по някакъв начин да си подготви нещата, да издържи за тези 2-3 месеца. Но ако това беше 10 или 15 месеца, може би щеше да бъде много по-тежко. Така че пролета беше трудно. Най-вече за нашия екип, защото с много от хората сме от 10, 15 и повече години и в един момент затварят всичко и наистина беше много тежко. Докато сега ми се струва, че както и нашата компания, така и други, вече имаме така натрупани мускули от пролета и знаем какво ще се случи и предвиждаме нещата. Държавата помага ли ви по някакъв начин? Практически съвсем малко. Участвахме в там за 2 месеца или 3 за 60 на 40 и получихме съответно така малка сума. Естествено, че помага. Все пак много по-добре щеше да бъде тези пари да бяха получени април месец, а не септември. Защото, по-късно. Да, защото в общи линии така се получи. Според мен са хубави всички тези помощи, но трябва да бъдат доста по-бързи и по-навреме. Не е ли сега точния момент според вас да се избере българското от българските потребители? По принцип винаги това е по-добрия вариант. Много, много националности избират своето, дори да е понякога по-скъпо, по-лошо. Ние в момента се стараем да правим така доста добър продукт на високо качество и на по-ниски цени за качеството си в сравнение с чужди марки очила. Българският клиент не може да бъде излъган. Ние в никакъв случай това не искаме да го правим. По-скоро наблягаме на качеството, за да може клиента, който си го купи, да остане доволен. При нас някои от нашите клиенти дори не знаят, че сме българска компания. Просто след време, като разберат, ама те български ли са? Те са много хубави, както и чуждите марки. В момента децата са на онлайн обучение. Как се отразява това на зрението им? Има ли по-голямо търсене на очила за децата, на за детски, малките да. Ви потребители? Да, да, определено, определено. Ами за съжаление, децата са натоварени прекалено много. Преди пандемията те седяха по 5, по 6, по 8 часа на ден на телефон, на таблет. Въпреки, че когато сме правили анкети и сме ги питали колко часа седите на електронно устройство през деня и детето казва 1 час, но майката казва да, да, 1 час, доста повече. А в момента все пак всички ученици половин ден трябва задължително да бъдат на електронно устройство. Това много натоварва техните очи. Има по-засилено търсене на очила. Все пак много родители се така грижат за децата си и ги изпращат на очен лекар, на офталмолог, който да им провери зрението и дори да нямат нужда от диоптер все още, ползват очила със специални защити. Което е добре. Специални защити от монитора на лаптопа, точно, например, така, или на компютъра. Това са специални стъкла, които защитават от вредната за окото синя светлина. Така че това е изключително важно децата да ползват такива защити. Вие организирате и кампания за защита, профилактика за детското зрение. Да, тази кампания не е свързана с пандемията. Ние организираме от 7 години, мисля, че вече. Като идеята за тази кампания дойде при нас точно поради тази причина, защото много хора на средна възраст, 30-40 години и така нататък, получават проблеми с зрението. Тези проблеми те ги получават точно поради тази причина, защото когато са били малки, когато са били в училищна възраст, не са отишли на очен лекар, не са си проверили зрението и не са
го коригирали на време. След това осложненията са доста по-неприятни. Има и заболявания, които се откриват благодарение на една такава кампания. Така че грижата за зрението е много важна. От вашия опит пада ли възрастовата граница на хората с проблеми с зрението? Практически не мога да кажа дали пада. По-скоро повече хора на всякаква възраст все повече и повече имат нужда от корекция на зрението. Все пак това е нормално. Ако си представим, че ние гледаме няколко часа в един екран, който има трептение, има някакви излъчвания, и зрението, и мозъка на дете, на човек се така натоварва повече. Затова може би най-добрият съвет към всички, които гледаме електронни устройства, ако е възможно на всеки 20 минути да правим кратка пауза, която да е поне за 20 секунди и да гледаме поне на 20 метра надалеч. Защото тогава окото най-много отпочива. Също е много хубаво да гледаме примерно в зелено, както е при вас. Да. Съпругата ви е полекиня, имате достатъчно впечатления от това как се случват нещата в Полша. Да ни разкажете нещо за... Аз така малко завиждам благородно на поляците, защото аз отидох студент 90-та година там и икономически положението там беше доста по-зле, отколкото в България. В момента нещата са се обърнали точно два пъти. Там е два пъти по-добре, отколкото при нас. Дори ако говорим от икономическа гледна точка, тези помощи, за които говорихме в началото, там се случваха на другия ден. Фирма участва и на другия ден в сметката си имаше помощ. И благодарение на това те можаха да запазят доста много служители, защото получиха точно тогава, когато имаха нужда от средства. Относно здравеопазването, така мисля, че доста по-разширено. Аз имам брат, който живее в Полша и е лекар. За съжаление, в COVID отделение, педиатрично, доста тежка е ситуацията и там. Но Полша като цяло доста по-добре се развива в момента от България. Последните 10-12 години имам в предвид. Нека да поговорим за всичко това на нашата маса, което сте ни донесли. Това ли са последните най-модерни видове очила, които можете да ни покажете сега? И разкажете ни малко повече, защото тук има и детски очила, като да. Си говорихме за кампанията за зрението. Да. Примерно мога да започна от детските очила. За децата е изключително важно те да носят комфортни детски очила, да са им леки, да са им удобни. От една страна комфорта е важен, от друга страна е много важно да са здрави. Естествено, родителите казват, дайте ми очила, които не се чупат. Няма такива, които не се чупат, но очилата за деца трябва да са по-еластични. Ето, мога да покажа примерно един модел, който е изключително гъвкав и еластичен. С по-малък риск да се счупи, вероятно. Естествено, децата обичат да ги хапат, играят си с тях, хвърлят ги и затова е изключително важно да бъдат еластични и може би на носа ергономични, така че да не натискат носа и да не се получават Да им бъде некомфортно. Да им бъде некомфортно, да, с течение на времето. Както слънчеви, така и диоптрични. При слънчевите детски очила хубаво е моделите да бъдат подобни на моделите на техните родители. Особено по-малките деца, те обичат да подражават на своите родители, затова се избират и такива очила. А относно модните тенденции за големи, най-модерни в момента са металните очила. 2021 година ще така модата от пластмасовите ще мине в металните. Ето мога да покажа примерно едни пластмасови очила, които са
и едни метални. И огледало, формата наверное, е много подобна. Ето, заповядайте, може да пробвате. Като ще ви помоля да ми кажете дали ми отиват или не, защото аз много харесвам слънчеви очила, но не съм сигурна кои са. Благодаря. Тези ще ви отиват. Тези? И са така малко по-големи. Аз харесвам по-големи. Да. Съответно, хубаво е, когато се избира слънчеви очила, да се знае мястото, където се отива. Това е оптика, защото един оптик може да ги коригира, така че да ви станат много добре на лицето. Те ви бяха малко широки на носа и оптика може да ги коригира. Примерно, мога да покажа един модел, който е с брокат отгоре. Много красив. И е... Тези дамски ли са? Дамски са, да. Не е само за коледните празници заради броката. Отиват ли ми тези? Да. Ето, какво? Примерно... Всички са много красиви. Мога да дам и едни мъжки. Ето, за колегата. Които са със светли стъкла. Светлите стъкла се препоръчват през зимата и през есента. Не е нужно да бъдат много тъмни самите стъкла. Когато май нямаме много навик да носим очила през есента и през зимата, през по-хладните сезони, като че ли, като кажем слънчеви очила, ги използваме предимно лятото. Да, да. По принцип, слънцето през зимата е по-ниско. И когато има слънце, то ни блести много по-силно в очите. Това ние не го знаеме, просто го виждаме без да искаме, го усещаме. Като цяло има много по-малко слънчеви дни зимата, затова може би си мислим, че не трябва да се носят, но вредните за окото УВ лъчи, които идват от слънцето, те минават и през облаците. Така че и при облачно време, съответно да не е тъмно, разбира се, през облачното време е препоръчително да се носят също слънчеви очила. Особено и в планината, ако сме има много сняг. Да, значи, когато имаме силно слънце и сняг, слънцето се отразява от снега, рефлектира. Дори за планина се препоръчват стъкла с много тъмни стъкла. С по-тъмни стъкла, за да може да елиминира тези отблясъци. Както и на морето по същия начин. Предлагате ли чисто спортни модели? Да, имаме спортни модели. В момента не съм донесъл, но примерно това е един мъжки, класически и спортни модел, защото е леко издължен настрани. Тук са и диоптрични рамки, които също преобладава метала като мода за следващата година. Започнахме ли да се учим да носим слънчеви очила и с диоптър? С такива тенденции наблюдавате ли в последните години? Да. Значи това е нещо изключително удобно за хората, които носят очила. Това е много важно, много удобно. Практически на всеки един модел слънчеви очила, поне които ние предлагаме, може да се монтира диоптъра на човек с същото затъмнение на стъклото. И това е нещо много удобно. Примерно такива очила могат да бъдат в автомобила на всеки един шофьор. Когато изгрее слънце, просто веднага се ги сменява. И ако ви върне към детското здраве, чували ли сте, има някои родители, които се опасяват от това децата им от ранна детска възраст да носят диоптрични очила, особено ако техният диоптър не е голям. Да. Какво ще кажете за това? Наистина ли е вредно? Може ли да навреди на очите им или примерно диоптърът да се увеличи? Значи това е въпрос към офталмолог, но понеже съм в този бранш от доста години и майка ми също е офталмолог, бих отговорил. Практически няма такова нещо. Ако човек има нужда от корекция на зрението, най-доброто за него е просто да бъде коригирано това зрение. Тогава той самия не се натоварва, мозъка не се натоварва, вижда много по-добре. Да, има такива случаи, че когато е открит диоптер на дете и то носи очилата, но трябва да ги носи през тинейджърската си възраст, след това израства и примерно след това има нужда от диоптер след 40 или 45 годишна възраст само за четене. Така че абсолютно препоръчваме, това е и нашата кампания за профилактика на детското зрение, всяка една година не само децата, и ние е хубаво да си проверяваме зрението. Достатъчна ли е оптичната култура и няколко съвета и към децата, и към възрастните като специалист?
Да, смятам, че мисля, че е достатъчна, поне доста по-добра с година на година. Много повече хора знаят, че практически зрението е безценно и че трябва да се грижим за него. Когато организираме тази кампания, много родители, директори на училища ни пишат, задават ни въпроси как да популяризират тези очни скрининги практически, които ние правим и къде се извършват. Може би съвети, първия съвет е да се грижим за зрението си, като ходим на профилактичен скрининг или преглед. Ако имаме нужда от очила, да ги носим, както ни е препоръчал лекара, защото има случаи, при които не е нужно да се носят постоянно, само за гледане на телевизия или, примерно, само при шофиране. Да речем, ако диоптера е малък и един шофьор вижда през деня при слънчево време, това е перфектно. Обаче, когато стане сумрак или е облачно, зрението му намалява драстично и една малка корекция не само човешки живот може да спаси, но и много проблеми с автомобилите, да речем. Много ви благодарим за това гостуване в Healthy Morning. Времето ни, за съжаление, приключи. Благодаря и аз. Благодарим. Наш гост беше Павел Цветков. Това е и краят на днешната Healthy Morning. Това беше всичко от нас. Не ни пропускайте и в следващото предаване. Бъдете с нас. Пожелаваме ви хубав ден и бъдете здрави!